здравейте! Включвам се на живо от паметника на Съветската армия. Ей, тук е едно познато лице. Емо, здравей! Само 2 часа, да. Продължават да стичат хора. Трудно е да се каже колко има в момента. Според мен не повече от 600-700 души. Но продължават да идват. За сега изказване имаше само от страна на Диан Николов. Българобийци! Фашисти! Американски маймуни! Национални предатели! Съд и затвор! Мутри! Спазвайте законите и Конституцията и съд и затвор! Гласа на викащия, постигнете паси и откъса на мисирките! Мисирките спасиха на Милонев и пъти нищо не... Даже не е необходимо да коментирам. Американците могат да смятат на хартия, евроатлантически маймуни не могат да смятат. Не има руско на фабрика. Жълто не знам каква е тая блокада тук и какво ще се опитат да правят някакви коледни базари или нямам идея. Освен всички депутати на Възраждане, мога да видя няколко на БСП, всъщност Свиленски, друг... и Ченчев също е тук, и другарката Нинова, явно ме е дошла преди малко. Вече 45 минути, как е започнал протеста, но продължават да идват хора. Дидо, много хубава реч, браво. Здравейте, ваш подкрепящ. Уважаеми сънародници, Аз съм един от най-младите. за пореден път трябва да се събираме, за да отстояваме основните си човешки права. Правото най-вече да живеем свободни в нашата собствена държава, а не да живеем като роби в територия, управлявана от чужди посолства. Даже не е до посолство, вече е много посолства. Това, което се случва последните няколко дни, е история на един национален позор. Позор, който ни беше лепнат на челата от една продажна шайка антибългари. Хора, които са продали достоинството си, честта, ако въобще са имали такива, бъдещето на децата си, собствената си история, собствения си народ. Не знаем за колко са ни продали, но в случая това няма никакво значение. Защото благодарение на тези долнопробни продажници, вчера започна транжирането на българската история, на българската държава, на българската народност, на България, като труп на животно. Това започва вчера. Транжирането на един народ, транжирането на една нация с флекс. И все още трябва да бъдем благодарни, че режат главите на статуи. Защото тези главорези, както показа опита в Украйна, много скоро ще започнат да режат и глави, тъй като на тях това им е целта.
Когато започна вчера разрязването на паметника, понеже голяма част от управляващата фашистка шайка никога не си е направила труда да горе главата, за да види какво всъщност има на него, много хора осъзнаха и видяха, че всъщност на този паметник, на тази композиция, която е най-отгоре, има 4 човешки същества. Войник, жена, дете и мъж. Жената, детето и мъжът са българи. Символизират българския народ. Не случайно отдолу пише от признателния български народ. Обаче, ние сега задаваме следния въпрос. Вчера беше отрязана ръката на войника, който беше между другото много символен знак. Вчера фашизмът взе реванш, макар и символен в България. Вчера фашистите отбелязаха победа, няма какво да се лъжим. Но сега това, което остава да видим и което ми е много интересно дали ще показват наживо, как режат главите на българите там. Как режат главите на българската майка, как режат на българското дете, как режат главата на българския мъж. Защото това е нашата скулптурна композиция отгоре. Скулптурна композиция на българския народ. И заради това, което се случва в момента е толкова знаково и символично. Управляващите изверги, управляващите античовеци, символично в момента режат главата на българския народ. Режат главата на всеки един български мъж, режат главата на всеки един български, на всяко едно българско дете и на всяка една българска жена. Това се случва в момента. И заради това случващото се е позор, позор за нас като народ, че търпим да ни управлява такава долнопробна фашистска измет. Защото това е фашистска измет, това е истината. И фашистите много ги боли, когато им казваме, че са фашисти. Днес, когато им го казахме в парламента, Атанас Атанасов от ППДБ излезе и се оплака, че ние сме ги наричали фашисти. Истината боли обаче. И тъй като ги боли, те искат да ни затворят устите, те не искат да говорим. Те вече са затворили устите на българските медии, те са изцяло на 90% купени, контролирани. Те пропагандират само единствено американската гледна точка. Те до голяма степен са запушили устата на българския народ, внушавайки чрез своите агенти за влияние, че ние българите нямаме бъдеще, че България е обречена, че нашият народ е обречен, че ние няма да съществуваме, че не трябва да се гласува. По този начин бетонират политическия фашизъм в нашата страна. Но на нас от Възраждане не могат да ни затворят устата. Това няма как да стане, аз днес им го казах в парламента. Това няма как да стане. Защото ние сме там, за да казваме истината, за да отстояваме правото на българския народ, за да заявим ясно и категорично, че България не се продава, България не се предава. И докато има един достоен българин, ние ще се борим за свободата си. Днес, сега, тук на това място, ние защитаваме свободата си, защитаваме и мира в България. Защото не си мислете, че фашистите ще спрат с този паметник. Те ще продължат и с други паметници. А след това ще започнат и с живи хора. Така започна гражданската война в Украйна. Това искат да направят и те с нас. България ще е следващата държава, която те ще се опитат да унищожат. Защото ние пречим. Ние пречим на плановете, които имат американците за нов ред в Европа. А тези, които са най-голямата заплаха за световния мир, са тези, които запалиха войната в Украйна. Точно поради тази причина ние трябва да се съпротивляваме и трябва да бъдем много. Защото когато започна на времето конфликта в Украйна, украинците не вярваха, че това ще се случи. Аз разговарях с хора тогава от техния академичен елит, хора, които са ми били колеги в университети, хора, които не вярваха, че ще дойде момент, в който украинците се избиват един друг. Те казаха, това у нас никога няма да се случи. Ние няма да допуснем. Допуснаха го. Всички опозиционни партии бяха забранени. Лидерите им бяха вкарани по затворите, тези, които от тях въобще са живи. Защото по-голямата част от тях бяха избити по улиците като кучета. Това се случи в фашистска Украйна. Това искат да направят
управляващите фашисти, античовеците от управляващия фашистски режим в България. Това искат да направят. Тези, които стоят на пътя, сме ние. Те не идват за нас, те идват за вас. Просто Възраждане стои на техния път. И заради това, когато виждаме какво се случва, всички ние, които искаме да бъдем свободни, искаме България да е независима държава, трябва да излезем и да се борим. Ето защо вчера казах, че ще бъда днес тук. Нарочно не сме правили голяма организация, за да видим колко хора ще дойдат сами, за да кажат на висок глас, че искат да живеят в свободна държава. Колко хора са тези, които ще излязат и ще кажат: смърт на фашизма и свобода на народа! Колко са тези? Когато някой започва война, трябва да знае, че тази война лесно може да се започне, но трудно се свършва. Виждаме какво се случва в Украйна. Българи, сънародници, съотечественици, пазете България, защото това, което американците направиха в Украйна, искат да го направят и в България. Действат по абсолютно същия начин със своите престъпни марионетки. Затова, ако ние искаме нашата държава да оцелее, а нашият народ да бъде свободен, не трябва да допускаме повече този престъпен, продажен фашистски режим да продължи да ни управлява. Трябва да се съпротивляваме всячески. И не само единствено с приказки. Крайно време е да има дела. Затова сега сме тук, за да кажем, че ние няма да допуснем фашизмът да победи в България. Нещо повече, ние припомняме следното. И аз много пъти съм го казвал в Народното събрание. Когато фашистите загубят, те биват изправени на подсъдимата скамейка. Ще дойде време и както след Втората световна война имаше трибунали и процеси за управляващите фашисти и нацисти, така ще има и България. Казвам го и го заявявам най-категорично и най-сериозно. Ще има трибунал, ще има съд, ще има процеси, ще има затвор, ще има присъди. Всеки един от фашистите ще си плати. Между другото, фашагите го знаят това нещо. И тъй като са страхливи фашисти, розови фашисти, нито един от тях не си е поставил подпис никъде за сега. Точно заради това, което се случва в момента, е невероятно беззаконие и престъпление. Защото няма нито заповед, нито решение, нито документ, нищо. Поради проста причина, че тези, които искат да го направят, не им стиска, защото ги е страх и знаят, че ще носят отговорност както пред българското, така и пред международното правосъдие. Защото нека да не забравяме, срещу престъпленията, вършени срещу човечествата, срещу човечеството трябва да има отпор. А такъв отпор ние ще дадем. Ще има международен трибунал, защото нали не си мислите, че фашистите единствено и само в България и в Украйна работят. Те работят в цяла Европа. И както след края на Втората световна война имаше такъв трибунал, както след войната в Югославия имаше трибунал, който съдеше военно-престъпниците, виновниците за военните престъпления в бивша Югославия, така ще има и за тези сега. За тях няма да има сигурно място на земята, където да се скрият. Кирил Петков казваше, че ще да отиде на някакъв остров. Няма къде да се скриеш, Киро. Няма да има място, на което да се скриеш. Ще те намерим и не само тебе, всичките ти ортаци от престъпната ти шайка. Всеки един от вас ще отговаря за своите престъпления. Защото фашизмът е престъпление срещу човечеството. Защото вие сте фашисти. И защото място на фашистите не е в управлението на затвора. Смърт на фашизма! Единственото нещо, което искам да кажа накрая, обаче, е призив към всеки един от вас тук. Защото ще има страшно много хора, които после ще питат какво се случи, какво направихте, защо не направихте това, защо не направихте това. Докато само се пита, а не се действа, докато тук не се съберем хиляди, докато не се съберем десетки хиляди, за да изкараме от престъпните леговища управленски режим, за да ги накараме да си платят, България няма да се промени. Докато американски агенти за влияние обясняват как не трябва да се гласува, защото по този начин, видиш, и наказват системата. А всъщност
по този начин бетонират управляващия фашистски режим. Нищо няма да се промени. Най-големият ни враг не е фашизма. Най-големият ни враг е апатията, глупостта, нихилизма, отчаянието и унинието, което обзема една голяма част от нашите сънародници. Това не трябва да се допуска повече и трябва да се борим с него, защото така започва всичко. И в Украйна, и на други места. И знаем как свършва. Нека не допускаме грешките на други, които са показали, че са по-глупави от нас. Нека най-накрая да това, което правят другите хора. Да не се учим от собствените си грешки. Да се учим от грешките на другите. Защото просто нямаме време за губене. След 2 седмици и половина ще изпратим 2023 година. Ще сме намалели с още между 90 и 120 хиляди човека. Всяка година България изчезва с темпове от по 100 хиляди души на година. Това с уникални темпове, невиждани в историята на човечеството, държава в мирно време, се убива и изчезва. България просто няма време. Българи, времето ни изтича като пясък през пръстите на ръцете. Ако не се организираме, ако не вземем властта, ако не направим така, че ние българите да определяме каква да бъде съдбата ни, България е мъртва, разберете го. Нямаме кой знае колко много време. Ние от Възраждане ще направим всичко необходимо, за да има предсрочни избори. Няма да позволим на фашистите да минават безпроблемно през всички тези. Пуснали сме, както преди малко разбрахте, необходимите сигнали и в прокуратурата, и къде ли още не. Ще направим всичко, което зависи от нас, но без подкрепата на българския народ. За самия български народ България просто няма да има бъдеще. Дошло е време разделно. Всеки един от нас трябва да се определи. И ще кажа за пореден път думите на Левски, които много път сме припомнили. И между другото, заради които думи на Левски, срещу нас имаше сигнал в прокуратурата и срещу мене персонално. Защото когато цитираме Левски, според управляващите фашисти от ППДБ, ние сеем омраза. Тези хора ще изхвърлят. След този паметник за гърба, който е сигурно съпротива в мен, изхвърлят всичко българско. Вярвайте, накрая ще изхвърлят и Левски и Ботев. Накрая ще ги изхвърлят. Защото Левски... определено над 1000. Или сте с нас и народа, или ще ви пратим до черните души. Сега спокойно мога да кажа, че присъстват. За тези думи срещу нас имаше сигнал в прокуратурата. Да цитираш Левски вече е престъпление. Земята на Ботев и Левски е робска земя. От нас и само единствено от нас зависи дали ще живеем като свободни хора или ще живеем като роби. Ще ви припомня думите на тези наши достойни сънародници, които вдигнаха Илинденското през 1903, преди 120 години. Обречен бунт, но те казаха така: по-добре да се бием като мъжи и да умрем като свободни, отколкото да живеем като роби. Ние имаме светлия пример. Просто трябва да го следваме. От нас се иска едно единствено нещо: да сме по-силни от врага. По-силни ли сме от врага? Да живее България! А сега хората все още се събрали, гледат, чакат кой ще се изкаже. Здрасти! Е доста шумно, така че ще ви оставя, пък видях, че има доста хора, които предават на живо. Ще ви държим в течение за по-интересните неща.